Здравейте! В момента разговаряме с Мария Йорданова, която е студент в Бургаския свободен университет, по-скоро магистър, специалността стратегически комуникации и медиен менеджмент. Здравей, Мария! Разкажи ни малко повече за себе си. Здравейте! Мисля това, което да кажа за себе си, да започна от Бургаски свободен университет, защото наистина тук намерих себе си. Аз завърших плакат и визуална комуникация в София, в Националната художествена академия и 5 години се занимавах с плакат, реклама и всичко, което е свързано с визуалните изкуства. Но, честно казано, разбрах как нещата наистина на практика се случват, когато дойдох в Бургаския свободен университет и много се радвам за това. Мисля, А че това е мястото, където... как избра именно тази специалност? Направи ми впечатление думата реклама, която беше в първоначално обявените специалности и си казах, това е моята специалност. Формулировката беше културен пиар и реклама, но в последствие нещата се промениха и аз много се радвам, че стана така, защото успях и други дисциплини да застъпя и им беше много интересно. Защо реши да участваш в конкурса тази година? Защото смятам, че студентите трябва да са дейни, да доказват себе си и колкото по-реализирани студенти има един университет, толкова по-добре за него и така вдигаме нивото не само на колегите си, а на институцията, от което всички печелим. В тази връзка какво мислиш, че те отличава от останалите кандидати? Смятам, че имам какво да покажа от визуална гледна точка. Смятам, че имам няколко преимущества, които останалите кандидати нямат. В това визирам предното си образование и мисля, че мога да покажа добър дизайн и да се представя достойно. Какво означават думите награда и победител за теб? Награда е признание за един положен труд, зад който стоят не само моите усилия, но моите преподаватели и най-вече подкрепата на семейството ми. Другата думичка? Победител. Победител. Победител по-скоро резултат от целия процес, по който се е стигнал до там. Ако трябва да кажа, че наградата е стълбата, то победител е последното стъпало. Но то със сигурност, въпреки че е най-сладко, не е най-важното в целия път. Добре, Мария, благодарим ти за това интервю. И аз много ви благодаря, момичета.